И така, здравейте, поздравление в Box 7. Днес ще ви покажа, това е втора част всъщност на правене на фойерверки на Minecraft. Втори епизод. Показвам втори епизод, защото усъвършенствах правенето на фойерверки, още по-добре се получават. Искам да ви покажа точно как се правят най-добрите модели, които съм измислил. Трябва да се набър. Първо да ги намеря да ви покажа. Това са багналата на го назяка. Ще ми бати бога. Малко ми лаги, съжалявам за това, но по-малко. Не. Нека да по-често ти изготвя са материалите за фойерверк. Трябва да се някъде тук. Де да знам аз къде съм ще оставя. Печки. Значи правим фойерверки. Добре. Така, има сумата модели, с които можем да правим фойерверки. Така. Първо огнен заряд. Перо. С такова. Не мисля, че имаше още един. Да, още един модел имаше, но който ще ви го покажа след малко, защото ако го сложа към този модел фойерверки, няма да съвпадне. Няма да се получи добре. Добре, сега. Дарим контрастните области. Така. Ако искаме да направим нещо съществено хубаво, което да ви скефи, можете първо да сложите с огнен заряд. Сега гледайте внимателно, защото е трудно. Така. Тук ще сложа цианбоя. Вижте колко е трудно. Така. Слагаме тук отдолу. Това го махам и го слагам примерно тук, за да съзнае, съм го използвал. Да, ще направя 3 такива. Аре 5. Така. Манития. Всъщност. Така. Добре. Тия ги слагаме надолу. Това си е тук, най-обикновено. Не най-обикновено. Огромна топка. Добре. Така. Ето. Следа. Така. Ползвали сме този модел. Ползваме този модел. Ползваме и този модел. И накрая този. Така. Премахваме тип простоти и слагаме всичко тук. И да видим каква фойерверка ще ни излезе. Да, и забрахме най-обикновена фойерверка да направим. Така. Не помня баш които се ви бех слагал. Тия къде са най-отдолу. Така. Ето. Така. Тук това. Така. Да сложим два такива. И едви фойерверка. Да са добра според мен. Сега ще я разгледам. Да видим как изглежда. Тук баш ми лага. Добре, идеално фойерверка. И така. Виждате това е пъстрецветна. Що печага. Така. Сега ви покажа другия модел. Само ви още колко стана клипа малко. Снима. Защо ми лаги толкова много? Но съжалявам за този лаг. Като винаги ми лаги така. Що не избрах другия? Но нямах време да правя ново. Що ги бех гръбна с TNT. Така. Добре. Де. Нема ми лаги. Така. И пак отиваме да го направим. Така.
Добре. И тук това. И ги разкараме тя. Слагаме всичко е тук. Всъщност за първи път правя такъв модел, обаче с толкова много светове фойерверка и то крипърообразно. Не знам какво ще се получи, защото съм ги правил на бел, зелен и червен. Ако стане, не го показвам повече. Ще знае, че е як. Опа. Грешка. Вау! И се получава едно кълбо. И идеална фойерверка. Можете да си правите такива фойерверчици. Съм правил тестинг рум, моята къщица. Там правих кимо. Тук е Стив, не съм го доскосурил толкова главата. Иначе е добър. Тук съм багнал нещо, ако ви представлява интерес. Минавам си, имаш стени. Да, маящ. Отгоре би трябвало торицата, но да, минава. Така вижте колко яко съм багнал. Еми добре, това бях Йони 888. Дано ви харесва клипа, дано съм помогнал. И довиждане.